Здравейте, драги зрители, аз съм Invading Duckle и днес ще играем на I'll Take You to Tomato Town. И не, тази игра не е базирана на Fortnite. Всъщност е базирана на супермаркет и вие трябва да пазарувате, ама... работи по малко по-различен начин. Така я да видим сега. Добре, значи трябват ни домач. Трябва ни сириал. Къде е сириала? Ето го. Така вече почнахме да се сипваме магазина. Трябва ни мастърд. 2000 years later. Where? Ето го. Дай ми, тъй. Кво искаш сега? Супа. Супа, вода... Па... ето супа. Дай ми още една супа. Фуд, мъж и вода. Трябва ми вода. Къде е водата? Вода. Фуд, мъж... Домачи... Сириал и шреда чиз. Стой! Ето сириал, сега шреда чиз търсим, ето шреда чиз. Така, лимон. Колко още? Лайм. Един лайм, втори лайм. Ориндж, гъмис, добре. Портокали. Гъмис, ето ги. Летос, подяволите, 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 ето го. Hi, it's me again. So, there's a problem with the credit card we gave you. There's no money on it. I'm sorry to do this to you again, but... Could you just... leave without paying? Ай, стига. Could you leave without paying? Ей, така се нарушава закона. О, трябва да крада ли? Да, трябва да крада. Кради! О, мога да им крада шапките, това е супер. Сипахме магазина. О, пазачи. Значи трябва да избягваме пазачите и да крадем. Колко? 26 секунди. Колко още? 24. Кради, кради, кради. О! Фанахана. Муда, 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 муда! Донати, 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 донати. Донати. Това ли са донатите? Чакай малко. Donuts that look like bagels. Това... Bagels that look like donuts. Чакай. Окей. Добре. Домати. Шреда чиз. Чакай, наблизо имаше шреда чиз, май. Този здраве пък. Ето шреда чиз. Дай ми го. А така. Какво ще е сириал? Ей, това е сириал. И... Дома, домат. Минут. Hi, it's me again. Да, знам вече, трябва да крада. Оле-ле. Но вратата не е отворена още. Бягай, бягай. Добре. Това малко се превръща в подобие на Слендърман с тия пазачи, дет ма гонят. Ай! Как да изляза? Още не е отворено. Ай-ай-ай-ай. Оле-ле. Бягай! Бягай! Това е като лабиринт, бе! Що за магазин е това? О, не...
dobre, ale verím sa. Comparative gameplay. There's a problem with the credit card we gave you. There's no money on it. Don't get caught, don't get caught. Dobre, zbiegłej pozacz ty. Tylko... Twa pozacz. Twa pozacz, biegaj, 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 biegaj. Tylko nie ma pozacz. Tylko ma pozacz, biegaj. To ja tylko nie. Nie, tylko dobre. Na kiedy da trogna. Olele. Tka, poiskaš. O! Trada krada! O! Vidjaka na. Podjavolite, brze! Brze sa! Bjagaj! Šope tu! Бягай! Олеле, 420 кинта. И играта замръзна. О! Well, that was easy. Хайде да спробваме още един път. Домати. Добре. Potato chips, veggie chips. Veggie chips. Energy bar. Energy bar. Вода. Какво? Това не е вода. И това трябва да е вода тогава. Добре. Попкорн. You know what? I don't really feel like spaghetti for dinner. You give me something else. Това път ще напъваме максимално да откранем възможно най-много. I've got some new ideas for some things I want to make tonight. And maybe you need to pick stuff before I get home. Popcorn. Ka. Donut. Dobre, topot. Ja doma iz mami še gra. Taka. Kpošt. Hi, oh, sorry. So, there's a problem with the credit card we gave you. There's no money on it. Сил! Благодаря за шапката. Пазач, бягай. Така. Ей, тук ще си кампя. Мога ли да му посегна? Не мога да му я посегна. Interactive gameplay. Oho! Pazač! Pazač, pazač! Biegaj! Dobre, daj mi šapkata si, daj mi ti svojte šapka. Ne mogu da posegnu na popcorna. Pazač, dobre. Всъщност на пазача мога ли да го... Олеле! Видяма. Оле, още един! Иди! Керат. Още керат. Моркови. It's raining. Моркови. Моркови. Така, какво искаш сега? Попкорн. Ебой! Какво? Предполагам. Добре. $700. $710.